Спящата жизнена енергия в основата на гръбначния стълб може да бъде събудена и да активира мозъка и да отвори нови невронни пътеки, активирайки спящите мозъчни клетки. Огънят представлява енергията кундалини, олимпийския факел, гръбначния стълб и свещената река Джордан. Всички тези аналогии символизират гръбначния стълб. Церемонията на английската кралица също изобразява процеса на активация на кундалини до епифизната жлеза. Тя стои на червения килим, който е репрезентация на корената чакра в цвят червено. Тя активира трите енергийни канала – Ида, Пингала и Сушумна. Светлината се движи нагоре по гръбначния стълб, след това отива към дървото, представляващо мозъка. Когато това стане, получаваме просветление, enlightenment, светлина в мент, ума. Постигането на това състояние дава така наречената броня на Бог, спомената в Библията. Това е силно електромагнитно поле, което предпазва от всякаква негативна енергия.